Баба на своето миличко внуче футболна топка днес подари. То в отбора на двора се включи. Почнаха луди момчешки игри, но след минута ужили коляно. Нашето палово малко момче, бабата кресна, сълзи обляна. Олеле майците, кръв му тече, дядо пристигна и с бабата кресна. Падна горкишкото, знаех си аз. Двамата ревнаха с глас. Само, че някой извири на двора. Кукна момчето с ранения крак. Весело махна. Спокойно, бе хора, имам се рана. Знак за юна.